Моите красиви кралици, остаряването е неизбежно и да, то е част от това красиво пътешествие, наречено живот. Но внимание, има голяма разлика между остаряването с грация и елегантност и попадането в неприятни навици, които могат да те накарат да изглеждаш огорчена, занемарена и много по-стара, отколкото си в действителност. Най-лошото от всичко е, че тези навици не само влияят на твоя имидж, но могат да отдалечат и хората, които обичаш. Питала ли си се някога защо семейството ти, децата ти или внуците ти се дистанцират малко? Може да има неща, които правиш, без да осъзнаваш, които затрудняват съвместния живот и влияят на отношенията ти. Днес ще ти разкрия 9 грешки, които трябва да спреш да правиш. Ключът сега е, ако искаш да изглеждаш по-елегантна, по-уверена в себе си и по-сияйна и да подобриш връзката със своите скъпи хора. Остани до края, защото грешка номер 1 вероятно я правиш всеки ден. Глава 9. Оплакването. Оплакването е нещо може би твърде обичайно в днешно време, но истината е, че може да саботира щастието ни, без да осъзнаваме. Намирала ли си се напоследък да се оплакваш от времето, от цените, от това как всичко е било по-добро на нашето време? То е като кран, който постоянно капе. Всяко оплакване е капка, която изтощава радостта ни и тази на хората около нас. Знам, че светът се е променил много и не всички промени са лесни за приемане. Технологията напредва с огромни стъпки. Навиците са различни и понякога изглежда, че всичко върви твърде бързо, но когато се оплакваме постоянно, единственото нещо, което постигаме, е да изглеждаме по-стари и изтощени. Това негативно отношение ни вехне повече от всяка бръчка, краде светлината от очите ни и ни кара да изглеждаме огорчени, уморени, сякаш вече нямаме желание да се радваме на живота. Помисли за това. Всеки път, когато се оплакваме, избираме да виждаме чашата наполовина празна. И знаеш ли какво? Това отношение ни остарява повече от всяка бръчка. Вместо да критикуваме как са се променили нещата, защо не опитаме да открием какво добро имат тези промени? Но почакай, защото това, което следва сега, е нещо, което сигурно правиш повече, отколкото мислиш. Но преди това кликни на бутона за абониране, за да продължим да растем заедно. Глава 8. Звуците на болката и разговорите за здраве. Забелязала ли си, че понякога без да искаме правим ох. Всеки път, когато сядаме или ставаме, тези малки звуци може да изглеждат безобидни, но са като малки червени знамена, които викат: чувствам се стара към света и не само това. Колко пъти се намираме да говорим за болките си в коленете, в гърба или за всяка друга болка, която имаме. Разбирам напълно, че тези болки са реални, че ставите вече не са същите като преди 30 години. Но, моите кралици, когато превръщаме разговорите си в каталог от болести, отдалечаваме хората, които обичаме най-много. Децата ни, внуците и приятелите искат да споделят весели моменти с нас, а не да слушат списък с здравословни проблеми. Решението: ако трябва да направиш движение, направи го с грация. Диши дълбоко и се движи спокойно, а що се отнася до болките, запази тези разговори за твоя лекар или за конкретни моменти, когато някой те пита директно за здравето ти. Ще видиш как се променя енергията на взаимодействията ти, когато решиш да се съсредоточиш върху по-позитивни теми, но почакай, това не е всичко. Това, което следва, е нещо, което всички правим, без да осъзнаваме и има много общо с това. Глава 7. Изискването на уважение заради възраст. Бъди искрена с мен. Колко пъти сме чували или сме казали: изчакай, аз съм по-възрастна от теб. Вярно е, че опитът и прекараните години заслужават уважение, но истинското уважение се печели чрез действия, а не само чрез числа. Когато искаме уважение само заради възрастта си, попадаме в капан, който ни отдалечава от реалността, и това е, че децата ни, внуците, дори младите хора в супермаркета, всички заслужават същото уважение, което ние се надяваме да получим. Така че искаш ли да бъдеш уважавана? Започни като уважаваш другите, независимо от тяхната възраст. Слушай мненията им, дори ако са различни от твоите. Покажи интерес към техните гледни точки. Когато даваш уважение, уважението се връща умножено и повярвай ми, няма нищо по-хубаво от това да бъдеш уважавана не чрез налагане, а чрез възхищение. И като говорим за това, как ни възприемат другите, готова ли си да научиш следващата точка? Глава 6. Занемаряване на въдженшния вид. Ето една тайна. Можеш да се чувстваш удобно,
без да се отказваш да изглеждаш елегантна. Каква изненада! Не, но е вярно. Често попадаме в капана да вярваме, че след определена възраст вече няма значение как се обличаме. Но нека ти кажа нещо. Винаги има някой, който гледа, и първият човек, който се вижда всяка сутрин, сме ние в огледалото. Не казвам, че трябва да носим високи токчета или неудобни дрехи. Въобще не. Елегантността и удобството могат да вървят ръка за ръка. Например, комплект панталон и палацо с красива блуза може да бъде толкова удобен, колкото пижама, но те кара да изглеждаш като кралица. Миди рокля от мек материал с ниски обувки може да бъде най-добрата опция за всеки повод. Но сега се подготви за нещо, което всички правим в един момент и което може да отдалечи всички. Глава 5. Монополизиране на разговора. Сигурно си забелязала как на семейни събирания винаги има някой, който не оставя другите да говорят. Понякога без да осъзнаваме, можем да сме именно ние. Имаме толкова много истории да разкажем, толкова много преживявания да споделим, че можем да паднем в грешката да направим така, че разговорът да се върти само около нас. Вярно е, че нашият опит е ценен, че имаме много да научим и да споделим, но в добрата комуникация всички трябва да имат своя ред да блестят. Когато доминираме разговора, губим възможността да учим от другите, да опознаем техните гледни точки, мечти и тревоги. Затова ти предлагам това. Следващия път, когато си на събиране, опитай това. За всяка история, която разказваш, задай 3 въпроса на другите. Покажи истински интерес към техните отговори. Ще видиш как разговорите стават по-богати, по-смислени и як другите очакват с нетърпение да споделят повече моменти с теб. Но почакай. Това, което следва сега, е най-лошото нещо, което можем да направим, когато комуникираме. Глава 4. Говорене те вураде високо. Това е навик, който развиваме толкова постепенно, че почти не го осъзнаваме. Понякога говорим така, сякаш сме в празен стадион, когато в действителност сме в комфорта на хола в нашия дом. Разбирам напълно, че някои от нас може да имат проблеми с слуха и че това ни кара да вдигаме тона на гласа си, без да осъзнаваме. Но, моите кралици, да говориш твърде високо не само може да бъде неудобно за другите, но може да накара и хората да избягват да водят дълги разговори с нас. Добрата новина е, че решението не е сложно. Просто помоли близките си да те уведомяват с любов, когато говориш твърде високо. Това ще покаже, че ти е грижа другите да се чувстват удобно, когато разговарят с теб и че цениш качеството на твоите взаимодействия. Това е малък жест, който говори много за теб като човек, че си съзнателна, внимателна и че ти е грижа да създаваш приятни моменти с хората около теб. И сега се подготви за нещо, което всички правим, но което може да влоши имиджа ни и дори не си представяш. Глава 3. Осъждането на другите. Толкова лесно е да паднеш в капана на осъждането, особено когато светът изглежда толкова различен от този, който сме познавали, нали? Но всеки път, когато правим бърза присъда, особено за младите хора, изграждаме невидими стени между нас и по-младите поколения. Тези стени ни отдалечават от децата ни, от внуците ни, от възможността да създадем смислени връзки с хора от всички възрасти. Вместо да осъждаме, защо не опитаме да разберем, когато видиш внучката си с облекло, което не разбираш, попитай я какво й харесва в този стил. Или когато синът ти говори за новия си начин да работи от вкъщи, покажи любопитство, вместо да го наричаш мързелив. Разбирането отваря врати, които осъждането затваря завинаги и помни, елегантна и с клас жена винаги е готова да учи нови неща. И сега следващата точка е нещо толкова неприятно, че трябва да спреш да го правиш точно сега. Глава 2. Лоши маниери на масата. С течение на годините понякога се отпускаме твърде много с добрите маниери на масата. Да правиш шум, когато дъвчеш, да ядеш с отворена уста, да говориш докато ядем, тези малки детайли могат да направят социалните хранения неудобни за другите. Винаги трябва да полагаме усилие да запазим добрите маниери на масата. Да ядем побавно, да дъвчем с затворена уста, да изчакаме да преглътнем преди да говорим. Тези малки жестове показват уважение към тези, които споделят масата с нас. Добрите маниери на масата са начин да покажем любов и внимание към другите. Когато се грижим за нашите маниери, създаваме поприятна атмосфера за всички и сега достигаме до най-важната точка от всички. Нещо, което може да повлияе на целия ти външен вид. Глава 1. Раздразнителност и лошо настроение.
Раздразнителността и лошото настроение могат да станат нашите най-големи врагове, ако не ги държим под контрол. Лесно е да паднеш в ролята на мърморещата баба или свърливата възрастна дама, но това не си ти, моя кралице. Когато позволяваме на раздразнителността да ни владее, ставаме този стереотип, от който се боим толкова много. Възрастната свърлива дама, с която никой не иска да стои. Лошото настроение белязва лицето ни, напряга мускулите ни, взема блясъка от очите ни, кара ни да изглеждаме и да се чувстваме с 10 години по-стари. И най-лошото е, че тази негативна енергия се отразява на кожата ни, на стойката ни, във всеки жест, който правим. Добрата новина е, че можем да променим това. Всяка сутрин, когато се събудиш, имаш възможност да избереш. Ще бъдеш светлината, която озарява деня на другите, или облакът, който го затъмнява. Малки жестове, като да се усмихваш повече, да практикуваш търпение и да търсиш положителната страна на ситуациите, могат да направят огромна разлика. Радостта е заразна. Когато решиш да поддържаш позитивно отношение, животът ти връща същата енергия умножена. Ако покажеш усмивка на света, светът ти се усмихва в отговор и тази светлина, този специален блясък е най-добрата анти-ейдж терапия, която съществува. Заключение. Ако си стигнала до тук, напиши в коментарите «Избирам да подобря живота си, за да разбера, че си част от общността от жени, които блестят със собствена светлина». Абонирай се и активирай камбанката, за да продължим да растем заедно в тази прекрасна общност. Не забравяй да дадеш харесване на това видео, да го споделиш с онази приятелка, която се нуждае от напомняне за собственото си величие. И преди всичко, не забравяй, че ти заслужаваш да изглеждаш като кралица.